Баба Райна. Баба. Hello, Здравей. this is my grandpa. This is 40, sorry, this is 84. This is 84. I am 30. And tomorrow have birthday. Аз утре имам рожден ден, утре, на 20 февруари. И ще ставам на 14. На 20 февруари ставам на 14. Какво мислите за досадниците? За досадниците? Да. Изобщо досадниците са хора, които не се съобразяват с никой друг. Не са приятни хора. Не е приятно, не са приятни. Тук сте мнението на прабаба ми. Да. Един съвет за досадниците. Един съвет за досадниците. Не бъдете досадни. Човек, който каза нещо, не иска да го прави, значи не иска да го прави. Човек, който не иска да се писе, значи не иска да се писе. Не го населите. Да. Съобразявайте се. Хайде, чао! Утре ставаме на 14.